Тя прави своя дом сама. Изплита го отвътре. В началото пашкулът предпазва, после започва да пречи. Знам, че си вътре, уморен си от думи. Аз също. Исках само да ти кажа, че дори когато е от коприна, затворът си остава затвор. Исках да ти кажа, че ако започнеш да разкъсваш мрежите отвътре, отвън има кой да ти помогне. И ако се чудиш защо вече виждаш всичко толкова отвисоко, то е защото летиш. Толкова си развълнуван, че искаш да споделиш тази вълнуваща история на целия свят. Историята на гасеницата, която се превръща в пеперуда. Знам, че си вътре и ме чуваш. Твоята история още не е започнала. Но нека ти разкажа една истинска история за една гасеница, която се превърна в пеперуда. Един край, превърнал се в ново начало. Един джихад, свършил на кръста. Един престъпник, станал добротворец. Наричат го Али Безсмъртния, а неговата история е моят първи роман. Аз съм Александър Урумов. Тази книга ще ти покаже колко вълнуваща може да е твоята история. И ако се чудиш какво ли те чака отвъд стените на твоя пашкул, аз вече знам и ще ти кажа. Чакате свободата да полетиш. Али Безсмъртния, вече в книжарниците. Знам, че си вътре.